Чудовището и красавицата. Имало едно време един морски търговец. Той имал 3 дъщери. Голямата дъщеря била много алчна, средната – завистлива, но най-малката имала добро сърце и била много мила. Един ден търговецът обеднял. Продал всичко, което имал, за да изхранва дъщерите си. Често пътувал до далечни места, за да изкарва пари. Всеки път, когато тръгвал на път, питал дъщерите си какъв подарък да им донесе. Двете по-големи сестри винаги искали скъпи рокли и бижута, а най-малката не искала нищо. Но накрая, след като баща й настоявал, тя казала: „Донеси ми само една цъфнала роза“. Търговецът тръгнал на път и купил подаръци за големите си дъщери, но не можел да намери роза за най-малката. Докато се връщал към дома, започнало да се стъмва, а той се изгубил в гората. Видял далеч замък и решил да помоли за подслон. Вратите на замъка се отворили сами, но вътре нямало никой. Търговецът влязал, нахранил се с приготвената храна и си легнал в топло легло. На сутринта, когато излязал в градината, видял красиви рози и си спомнил за желанието на най-малката си дъщеря. Той откъснал една роза. Изведнъж се чул страшен рев. Пред него се появило голямо и страшно чудовище. „Как посмя да откъснеш моята роза?“ изръмжало чудовището. „Ти си мой гост, нахраних те и ти дадох подслон, а ти ми взе най-хубавото цвете, заслужаваш наказание.“ Търговецът се извинил и обяснил, че розата е за най-малката му дъщеря. Тогава чудовището казало: „Ще те пусна, но само ако изпратиш дъщеря си при мен. Ако не, ще дойда след седмица и ще те накажа.“ Търговецът се прибрал у дома и разказал на дъщерите си какво се случило. Най-малката дъщеря казала: „Не се тревожи, татко, аз ще отида при чудовището.“ Тя сложила вълшебния пръстен, който чудовището дал на баща й, и веднага се озовала в замъка. Там било красиво, но самотно. Имало богата трапеза и топло легло, но никой не се виждал. Най-накрая девойката извикала: „Къде си, господарю? Покажи се!“ Чудовището се страхувало да се покаже, защото било грозно и страшно, но девойката не се уплашила. Те започнали да прекарват много време заедно, а девойката разбрала, че чудовището е добро и мило. Минало време, а девойката започнала да тъгува за баща си. Чудовището й подарило вълшебно стъклено кълбо, в което можела да види семейството си. Един ден тя видяла, че баща й е болен, и помолила чудовището да я пусне да се прибере. Първоначално чудовището не искало да я пусне, но накрая се съгласило. Той казало: „Можеш да отидеш при баща си, но ако не се върнеш до 5-тия ден, аз ще умра от мъка.“ Девойката обещала да се върне. Прибрала се вкъщи и баща й оздравял. Сестрите й били много радостни, че тя се е върнала, но тайно й завиждали. На 5-тия ден, когато трябвало да се върне в замъка, сестрите й нарочно я забавили, за да не се върне на време. Когато девойката най-накрая стигнала до замъка, там било тъмно и празно. Тя намерила чудовището, лежащо на земята, сякаш мъртво. „Не умирай!“ заплакала тя. „Обичам те! Не мога да живея без теб!“ Тогава тя го целунала и изведнъж чудовището се превърнало в красавец. Магията се развалила, защото истинската й обич го спасила. Красавецът и девойката се оженили и заживели щастливо заедно завинаги.
Драги слушатели, ако искате да слушате още такива приказки, се абонирайте за канала. Може също да закупите книжката "Имало едно време" с 39 златни приказки в описанието под видеото. До нови срещи!